България се нарежда сред водещите държави от Европейския съюз в изпълнението на политики по отворени данни. Това сочи изследване на Европейския портал за данни за 2017 година. Данните за България са предоставени на Европейската комисия чрез общо въпросник за оценка на състоянието на отворените данни за 2017 в България. Въпросникът е попълнен на основата на годишната обществена консултация, която Държавната агенция електронно управление проведе с всички администрации през май и юни 2017 година. Измерването на степента на зрелост на политиката по отворените данни в продължение на три последователни години показва, че държавите членки на Европейския съюз полагат значителни усилия за да подобрят публикуването на отворените данни, като страната ни е сред водещите в областта.